Хеллоу! Какво правите? Господине? Аз си не искам да говоря. Що? Какво интересно? Нищо, оттам от ги дошло долу. Що ни каза там да дойдем? О, защо? Това ми беше най-хубавия план. Най-хубавия план, изпълни си плана. Да. Мишо, тостер ще идеш тази вечер. Добре. Пицарията дано да не е затворена. Що? Да яде пица ядете. Мисля, че до 11 часа. Искате ли пица, ако работя? Добре. Аз след тук се сетих, щяхме да вземем с качето по една пица. Ама да умъртя, ама да се връщам от тук. Ама не е хубаво катаджиите да минят. Ми не се виждам. Мангалите, яката музика има. Бате, това ми беше план да се скрие за колата. Не ме интересува да ти кажа. Но голям план, днеска видях Мишо. Много голямо не ме интересува. Видях Мишо. Кой ми бе? Кой Мишо от двамата? От тренировките. Кой от двамата има два Мишовци? На Боби, добре. В класика. Мишо, докара ти там. Не. Чакай, ще отворя и моя прозорец. Много студено обаче. Студено, да. Плане е успешен. Чао, чао, плане е успешен. Абонирайте се, кликнете за